другата страна. Тя къде е това? В другия сервис. Тя пробката от тази страна ли? Ами, първо ще му отвием пробката, от която се налива маслото. Защото иначе ще бълбука и... Те отдолу направо е чисто нещо... Какво? Отдолу казваме направо нов. Да. Ето, нека да се види човека, двигателът, всичко, как е отдолу. То се вижда. Чак да не изпусна във малко валче. надолу пусните. Така. Така. Робчица. Друга робчица. Две ли са? Тук шточка. Добре. Ето, точно значи съм на място. Да. Беше не чистото. То между... Що бе? Отливане. Отмазах само. Като се поизтече, ще обърнеш и само телефона на сам. Така. Тук ще го отворя. Добре, секунда само. Да чакам ли още тук? Моля? Да чакам ли да тече още тук? Не. Добре. Тук ще го само така. Така. Тук ще му вложим ето такова Toyota. Чакай да приближа така да се вижда по-хубаво. Нещо вискозитет ще показваш ли? То си е оригинално. Няма вискозитет, да. Добре. Не е списан. То виж как е червено. Като кръв. Това двигателно масло ли? Не. Това за скоростна кутия. Това ще да кажа, че не съм виждал двигателно червено. Виж, много интересно. Събира... Ти в другата клетка ще не работиш там, Или... Да, тук си ти е основно, нали? Значи за година и половина, както съм тук, съм направил еднакво в другата клетка. Тук канал, тук това ти е по-удобно с подемник. Не искам да чувам. Там влез, излез. Неудобно. Тук всяка една работа, аз сега имам вкарване в поеди, малко се надига на подемника и поне си да наведем над нея. Това да му сменям ли маслото на кутията? Не е лошо. Не мога да сгрешиш. И аз така си мисля. Само трябва да видя какъв му е това тук. Той Петю ги знае. То събира малко под 4. Така ли? Тук. Пък онова викаш не знаеш как е. На по-стария вариант може да е повече. Мисля, че не мога сега да се спомня. Но аз сипвам 4, ще сложим една половинка, защото малко остава в... Да. Сипах. Ето една половинка. Абсолютно същото. Перфектно. Те имат ли пръчки като старите на скоростните кутии или нямат? Не. Няма тази. Наливаш, докато започне да хвърли. Не, има предвид, нали, знаеш, старите си дигаш пръчката и си гледаш нивото, примерно. Не, тази, ако искаш да си видиш нивото, трябва да се развие тази. Ясно, контролната. Контролна. Да. Тази не се налива. Да спрели на пауза малко. Ако има пауза, спри го, ама дали...
Айде, вече сме в положение. Може ли да му опръска? Дано да му хареса клипа. Да. Да ме признай за оператор. Погледне и видео. От сега то като протече и трябва да затвориш сега. По-долу ще почна по-лекичко. Да, то има бая още да вкарва. Три. Ще трябва да говоря по телефона. Дали сте на време? Не, то служебно. Хайде бе. Добре. Папа бачи Рада. Майко. Ого. Значи има и преди, че то ще има и софийски коли там, докато ги оправят тях човек, те ще са първи. Да. Да бе, да, няма за къде да бързаш, това ти казвам, гледаш, ще оплътниш деня. И така. Ми добре бачи Радо, айде ти като тръгнеш ми звънни, да се чуем, Еми няма как, да, ние ще съберем в София, реално пъто там е безмислено. Кои гуми? Като марка ли? Летни са 195-65-15 Континентал. Да. Ми ти според мен трябва да си ги размениш човек, не знам. Ти ще купуваш ли тази кола, който? Еми смени си ги, сложи си летните и зимни си ги прибери. Аз така направих. Еми супер, нека да си имаш. Каквото направиш, аз така съм направил, подменил съм ги и така. Аз съм си сменил на старата кола, съм сложил летните гуми и така ще остава в София. Зимните ми стоят на хотел в Дианата, пък тази, която ще взема новата, тя е с летни, така че по-добре да имам зимни тук. Да бе, по банка го пускаш, да, точно така. Да. Да. Хайде. Хубав уикенд и ще се чуем понеделник. Чао. Сменяме колите и всички ми звънат на мен. Не знам. Три гумия па, викам бе човек, ти ни видя ли там снимки са изпратили хората? Палетни ли, пазимни ли? Топ. Това ли беше?
Нека да покажем от тук, да се вижда, че всичко е свършено. Да спирам ли клипа? Да, една капа, точно на време. Чакай само да видя къде е всичко. Ето, точно нея съм изснимал. Снимай на земята как полях. Ето и на земята как капи. И спираме вече. Да.